Здравейте, зрители на Vivo 7 и YouTube, аз съм Бул България, до мен е Бул Хоп и ще ви продължим с епизода на кулата. Много ще бъде интересно. Ще ви покажем много модерно обзавеждане. Да. И да знаете, нашата фейсбук страница е без снимка, без нищо. Майнкрафт на български, всичко на български, без снимка, без нищо. Така че да знаете да не таковат някоя фалшива страница, нали, така да си кажем. Защото има много фалшиви страници. И сега ще видите да си направите кула. Сега ще ви обясня как да си направите. В село отивате, има, ето виждате тези къщи пред нас, сайдам вратата, имат стълби нагоре и такова, огради. Махате оградите и правите до небето и ще стане много добра кула. И до небето може, и до малко, и ако искате до небето може. Гледайте и се наслаждавайте на този клип. Другия ни клип ще ви покажем. Ще ядеш ли, защото... Махай се! Добре, махай се! Какво ще направим на другия епизод? Не се знае. Не се знае. Аз мисля да направим къща. Тоест не къща, а блок до небето ще направим. Ти ще го правиш, а не аз. И ще бъде много интересно. Ще ви покажем много хубаво завеждане. И на креатив ще го направим, защото много се занимаваме, докато съберем продукти. Това сигурно е 1000 дърво. Или с каквото там поискаме да направим, но най-добре си с дърво. И ама ще отнеме много докато събирам, и затова по-добре на креатив. Как ще слези? Скачам, чули. Добре. Сега ние не знаем как да слезем, ама ще трябва да скочим. И от тук можеше, ама как ще запълним дупката? Сега сетих се какво ще направя. Добре, чакай. Сега ще ви моля да гласувате на нашата фейсбук страница. Преди малко я споменах. Майнкрафт на български, Бул България и Бул Хоп. На български, без снимка, без нищо. Там да гласувате на коментари, къде да живеем, в замъка или в селото. Ако има повече за замъка, ще живеем в замъка. Ако има повече за селото, ще живеем в селото. Така че ви моля да гласувате. И сега наблюдавайте.
къщата. Аз с къщата за... Кулата. После може, ако имаме време, да ви покажем на друг сървър нашите диаманти, емералди, пълен чест. Ще се изумите от това. Копаме много. Случайно да не си помисляте, че читваме, защото това не е така. Те сме си ги изработили. Играем тази игра от много време. И не си помислите, че сме ги читвали. Просто така казвам, защото не сме ги читвали. Нищо не сме читвали, това сме си го изкрали като копаме. Това е целта на играта. Сега ще ви покажем димантите и емералдите. Да не си мислите, че ги читваме, защото ние имаме богат бренчманинг, намираме, копаме. Много не сме копали по бренчманинга, но намерихме няколко руди. Първоначално живеехме в дупка, после намерихме това и така. Ето сега го пускаме. Ето сега ще се пусне малко бавно, но ще се пусне. Ето го. Тук имаме дърво, неща от тада. Ето ги рудите, не са само това, има още. Тук виждате колко кирки имаме. Честплет, храната. Втория етаж на Пул България. Ето го и моя етаж, тук моя само рудите ще ви покажа. Ето, тук тези руди. И аз ги имам същите, само че направих по-малко честове, защото да ми гъчка, там не може да се събера. Айрон голема. Ето той точно ни спаси от зомби тук пигмент. Тук имаме ферма, такава ферма. Тук е портал. Портала, енчантинг. Маса сме направили ето тук. Да. Тук имаме кон. Тук имаме някаква ферма, която не я довърших. И къща на дърво. Не най-добрият, а замъците са най-доброто, ама това е трето по най-добро правене за нас. Така. Често имаме 2-3 руди. Сега ще ви покажем великата златна мина. Изкарва злато, емералди, диаманти. И особено когато сме с Форчън. Тук има и... Там има село, сега ще ви го покажем. Не се притеснявайте, повтарям, ще имаме много епизоди, И да не забравяйте да гласувате къде да живееме на нашата Фейсбук страница. Споменях я няколко пъти. Няма да споменавам, дано сте разбрали. Или ако искате ако сте забравили, пуснете клипа. И да ни пускате снимки, клипове на нашата страница. Да ни давате, да си пускате идеите, които сте измислили от вашата Майнкрафт на коментари в клиповете или на нашата Фейсбук страница. Ако някой няма Майнкрафт, ето го и селото. Там направихме... Ние тук живеехме, а после направихме другата къща.
Да. Там, където ви показахме. Е, тук има и един замък, много хубав. Ама имаше Майнкрафт, там живеехме, ама го гръмнахме с динамит. Не ни харесваше и го гръмнахме, нямаше какво да го направим. Е, тук сме направили портал Към Яда. към Ада да минаваме. Вижте замъкът. Сега ще ви покажем и този замък, по-различен от другия. Давайте още идеи, ако искате още замъци, давайте ги. Ще ги направим.